Здравейте, здравейте, криптоманяци! Днешното видео, както знаете, не е финансов съвет, а е просто един урок как да търгувате крипто в Bybit и всяка друга криптоборса, която предлага ливъридж. Преди да преминем към днешния урок, искам да ви кажа, че вече официално съм афилиейт партньор с Bybit и може да се възползвате от промоцията и да вземете до $3000. Подробности ще намерите долу в описанието. Също така ще ви помоля да се абонирате за канала и да ударите лайк бутона, ако това видео ви харесва. Така ще ми помогнете да се боря с алгоритъма на YouTube и видеята ми ще достигат до повече хора. Всичко това е безплатно и ако го направите, ще съм ви страшно благодарен. Сега ще ви кажа какво ще видите в това видео. То е пълен, стъпка по стъпка урок как да търгувате крипто с ливъридж. И не сам. Така, както виждате, сме на сайта на Bybit. Този линк, който съм отворил, е линка от промоцията. Сега ще видите как стават нещата, ако нямате акаунт. Ако имате акаунт, идвате тук горе на логин и си влизате, но тогава няма може да се възползвате от тази промоция. Но да кажем, че се регистрирате за първи път, просто давате регистър now. Отваря ви се този прозорец, където пише Create Account. Тук си пишете имейл и парола. Давате Continue. Ще ви дойде един имейл за потвърждение на имейла. Това е не е задължително да минавате KYC. Пак повтарям, не е задължително да минавате, но е хубаво да го направите. Затова акаунта отнема точно около 3 до 5 минути да го направите, зависимо с кога ще дойде самия имейл. Така, ще го оставим така за малко. Сега ще ви обясня малко за самия Bybit. Но преди да разкажа още малко за Bybit, искам да ви кажа, че това видео ще ви върши същата работа, ако търгувате и на друга криптоборса като Binance. Която и да е друга борса, най-много да има съвсем леко разминаване в самите имена на менютата и то най-вече за ливъридж търговията. Това ще го видим по-натам във видеото. Сега да ви обясня за Bybit. Bybit е най-добрата платформа според мен. Също така е и може би най-сигурната платформа. Те държат биткоините и други криптовалути на Cold Wallet. Тогава вече знаете какво е Cold Wallet. Ако не, може да погледнете в предните видеа, го има обяснено какво е Cold Wallet. Bybit има страшно голяма ликвидност и няма да ви се наложи да се преценявате дали ще ви се изпълни ордера веднага или да се отвори самия ордер, когато решите да го пуснете. Ликвидността, прости думи, е когато отворите ордер. Само секундичка да отворим. Ликвидността с прости думи е когато отворите ордер, например някъде, тук да кажем искате да отворите вашия ордер, ето тук го отваряте вашия ордер. Когато няма ликвидност, ще се отвори някъде, да кажем ето тук. Виждате ли каква е разликата? Но когато има голяма ликвидност, както е в случая с Bybit, на даденото крипто, което търгувате, ордера се отваря точно когато сте казали вие или точно в момента, който натиснете, да кажем искате да търгувате тук, хоп, и самия ордер се отваря веднага. А когато търгувате много активно, това е от огромно значение. Ако няма ликвидност, ще търпите големи загуби заради спреда. След лекото отклонение за ликвидността и малкото информация за Bybit, сега вече и вие сте в вашия акаунт, аз също съм в моя акаунт. Сега ще минем през менютата. Основното меню, което ще разглеждаме, ето това меню, ето виждате го, или Derivatives. В други борси това меню може да се казва и по друг начин, но в Bybit е Derivatives. Идвате на Derivatives, вече сме на Derivatives, първата част от урока, къде ще търгуваме, идваме на USDT Perpetual. Или това е менюто, което трябва да изберете, за да започнете търгуването Leverage. Тук, когато дойдете, да кажем, ще търгуваме биткоин USD и чукнете задължително трябва да имате USDT в вашия акаунт. Ако сте забравили да го прехвърлите в Derivatives акаунта, идвате на, примерно на депозит или на трансфер, идвате,
дойдете на трансфер, той ще ви пита от спот или от спот акаунта, примерно ако там са ви USDT-та, избирате си количеството USDT, което иска да продавате, confirm, затова няма такси. Другия вариант е, ако решите да депозирате, натискате депозит, избирате си, в случая трябва да депозираме USDT, си избирате от кой блокчейн, ERC20 примерно, и така ще си заредите вашия акаунт за търгуване. Преди да влезем малко повече тук в това, ще ви обясня на Derivatives, като дойдете USD Prepaid, както казахме, тук ако вашия ордер е успешен, вие няма да получите печалбата си в биткоин, в етериум или в другата валута, която търгувате, а ще я получите в USDT. Да сме наясно. Ако дойдете на инвърс контракт, тогава вече не ви трябва USDT, а ви трябва даденото крипто, което ще търгувате, да кажем биткоин, трябва да имате в акаунта биткоин, зареждате си го в Derivatives акаунта, идвате примерно тук на BTC USDT и използвате вашия биткоин. Ако вашия ордер е успешен или сте го пуснали правилно, разчели сте правилно пазара и е успешен, вие ще получите биткоин. Да се върнем обратно. Ще минем тук през менютата, какво означава. Реално ще започне урока, но преди това искам да ви помоля да се абонирате за канала и да ударите лайк бутона. Нека да съберем поне 200 лайка на това видео, за да може да се преборим с алгоритъма на YouTube и тези видеа наистина да достигат до повече хора. Благодаря ви страшно много за което. Така, започваме от тук, или това тук горе е нашата информационна лента. Така, както виждате, първото е нашата двойка, която сме избрали за търгуване. Това е пазарната цена на биткоин в момента. 24 часовия интервал, нали, за процентно как се движи цената. Виждаме, че е 0,13% нагоре биткоина за 24 часа. Следващото е най-високата цена за 24 часа. Най-ниската цена за 24 часа. Тук Funding Rate Countdown. Това меню е много интересно. Нали, не това меню, а тази тук статистика. Сега ще ви обясня с две думи. Ако процента е положителен, хората, търгуващи с лонг позиции, плащат таксите на шорт трейдерите. То се сменя няколко пъти в деня. Виждате, че има таймер. Реално виждате, че остават 4 часа и 23 минути, докато се обърне. Това меню е тук, защото това не е спот търговия. Ние не търгуваме директно самата валута биткоин или етериум или която и да е друга, както е в спот търгуването, а тук търгуваме с самия договор. Реално е същото като да търгувате с фьючерси, нали? Там търгуват самите договори, не самата валута. В нашия случай, както сме избрали USDT Perpetual. След това виждате диаграмата, ето е, с свещите, с това сте запознати. Имаме видеа за свещите, какво означават и така нататък. Който не ги е гледал, може да се върне назад и в плейлистите и да ги разгледа. Общо взето имате абсолютно същите неща като в TrendingView. Ето, само да изключа инструмента за рисуване, имате си да си рисувате, правите. Абсолютно всичко имате ето да си мерите price range. Как е да кажем, от тук искате да видите колко е паднала цената до тук долу, или това са 3% и 56%. Имате съответно и индикатори. Ето, ако искате да си пуснете индикатори тук. Така, аз лично тук в Bybit, когато търгувам, най-много да използвам някои от правите линии или да си пусна, ето виждате, че може да се пусне на
шорт позицията, да кажем, може да си го нагласите да ви е по-видимо, след малко като пускаме ордери, ще видите, че то пак се вижда, но така някакси е по-прегледно. Най-много да си очертаете линии на съпротива, на подкрепа, нали? Аз това използвам. Имате всичко като в TradingView, но ви препоръчвам да използвате TradingView за индикаторите и всичко останало. Ако не сте гледали урока за TradingView, ще ви се покаже някъде на екрана карта, която ще води към видеото и ще има линк долу в описанието. Това е всичко за самата диаграма, няма да обясняваме нея подробно, има достатъчно уроци в канала за това. Това, което виждате, ето тук това цялото е Order Book. За него, ако толкова да обясняваме, виждате количеството пуснати ордери, кой продава, кой купува, кой какво прави, колко единици е дадения ордер. За Order Book няма смисъл да го обясняваме. Честно казано, аз не го гледам, не му обръщам толкова голямо внимание. Така, след това тук отдолу ще разгледаме това меню. Тук се появява информацията за вашите ордери, ако са пуснати, ако имате, ето виждате Position, Active, Field, Order History. Общо взето, тук ви излиза всичко за самите ордери. Малко като отворим ордер, ще се върнем на това меню пак. Сега отиваме към следващото и може би най-важното, като това, което виждате тук, ето това е ордер панела. Започваме с това меню тук, ще вървим така, ляво надясно, тук горе, за да ви ги обясня. Така, виждате тук, където пише Isolate, натискам на него. При вас може би ще е крос дефолт настройката. Така, започваме ето тук, където при мен пише Isolate, при вас може би ще пише крос. Само да изтрия драсканиците, натискаме върху него да се отвори менюто. Сега искам да ме чуете много добре. Тези две опции са маржин режима. Сега ще виждате на вашия екран какво означава маржин. Когато сте маркирали крос, кажем сте на крос сте дошли. Едно от най-опасните опции е тази за вашия акаунт. Аз никога не избирам тази опция. Всеки път преди да пусна ордер, гледам дали съм сменил на Isolate. Защо ли? Защото когато сте на крос и пуснете ордер, да кажем, например, че искате да отворите ордер за търгуване на биткоин, както сме в случая, за този трейд ви трябва да кажем $5000 да имате в акаунта. Но вие имате $1000. Решавате да отворите ордера с половината, с 500. Това е точно половината от вашия акаунт. Отварянето на ордера с толкова малка сума е възможно благодарение на маржина. Отваряте ордера и след известно време пазара тръгва срещу вас. И да кажем, че минава тези $5000. Ако сте на тази опция крос, тя не позволява ордера да се затвори на тези $5000, а продължава да взима от останалите ви пари в акаунта. И в нашия случай от останалите ни $500 и по този начин ще ви изпразни акаунта до 0. Надявам се да го обясних разбираемо. Сега ще обясня и за Isolate. Ето да Isolate. Да минем на него. Нямаме на Isolate, да вземем горния пример за нашия ордер. Ни трябва $5000. Но ние имаме 1000. Решаваме да отворим ордер с половината, или това са $500. Отваряме ордера. Но през това време сме сменили настройката на маржина на Isolate. Както казахме, тук на Isolate го оставяте. Пазара тръгва срещу вас, но този път в момента, който достигне $5000, благодарение на настройката на маржина Isolate, ордера се затваря и вие губите само тези $500. Другите пари в акаунта ви остават непокътнати. Затова казах да внимавате какво ще ви кажа за тези настройки.
моля ви, винаги следете на каква настройка е маржина, за да не се разорите. Правилната настройка е Isolate, запомнете го. Това важи, ако не менажирате ордерите си. Пак да повторя, ако не менажирате ордерите си постоянно, задължително минавате на Isolate. Оставите ли го на крос, ще ви изцоцка цялото акаунтче, няма да остане нищо. Ако не ви се занимава да си менажирате ордерите, както казах, оттавате всичко на Isolate и си свиркате. Пускайте винаги ордерите с стоп лос, малко по-късно ще видите как става. А сега да обясним за плазгачите, които виждате под настройките на маржина. Ето за тези плазгачи става дума двата. Тези плазгачи представляват настройката на ливъридж. Какво е ливъридж? С няколко думи ще ви обясня. Ливъридж е използването на заемни средства за увеличаване на малка парична инвестиция в много по-голяма пазарна позиция. Търговците използват ливъридж, за да се опитат да получат по-висока възвръщаемост. Ако всичко се случи така, както сте мислили, крайната възвръщаемост минус това, което дължите, ще е много по-висока от вашия начален капитал. И така, след като разбрахте какво е ливъридж, помощта на плазгачите може да го настроите. Реално виждате, че може да настройвате ливъриджа. Ако използвате ливъридж 1 както сме го настроили тук на 1 това е 1:1 като спот маркета. Но ако използвате ливъридж 10 да кажем, ето го 10 дърпате плазгача до 10 това ви позволява да влезете с много по-голяма позиция, или по-точно 10 пъти по-голяма, и това ви дава възможност да влезете на пазара с 10 пъти по-голяма позиция и съответно и потенциалната печалба да е по-голяма. Тук всичко зависи от вас. Аз най-често използвам ливъридж 3 5 10 Това са, които аз използвам. Вие решавате според вашата стратегия и стил на търгуване колко ливъридж ще изберете. Според мен и аз така правя, всеки трейд, който правите, не трябва да превишава 5% от целия ви акаунт. Така сега видяхте, може да си нагласите за лонг позициите и за шорт позициите или ливъридж, да кажем искате да го оставите на 10 давате confirm и той виждате тук горе, ето го си 10 и на двата, и на лонг и на шорт. Реално вашите ордери ще използват 10 ливъридж. Настроили сте тук вече избрания ливъридж, който искате. Това е да не си играете всеки път, но на всеки ордер може да го променяте. В смисъл, искате да го направите, да кажем, на лонг да сте 3 на шорт, ако сте мечки, така да го кажем, и сте по-сигурно да си го оставите на 10 давате confirm и виждате, се сменя автоматично. След това, след като обяснихме това, виждате тук калкулатора, натискаме на калкулаторчето. Той е много полезен, сега ще го разгледаме и него. Така, сега да разгледаме самия калкулатор. Profit loss, да кажем, сме на leverage по 1 и искате да участвате с 1 биткоин. И ще е 1 в това поле. На entry price, каква е пазарната в момента? 19 807, да кажем, искате да влезете и да затворите ордера на, да кажем, 20 300. Така, initial margin, както виждате тук горе, толкова пари трябва да имате в derivative акаунта си. И реално виждате, че profit loss, реално ако ордера ви е печели, ще е $493. Така, но ако бяхме на едно, тук се отбъгне нещо. Но ако отидем на 10 leverage, виждате, че вече са ви необходими за този ордер да имате $1980. Съответно, по-малка сума вие може пак да достигнете до този профит
от 493 долара. Но като отидете на 100 по, виждате вече, че в акаунта трябва да имате само 198 долара. Или тръгнахме от 19 807, минаваме през 10 пото, вече сте на 1980, толкова трябва да имате. Но да кажем, че вие имате 19 807, искате да влезете да търгувате с 10 по. Тогава може да дигнете бройката на биткоини, с които ще участвате на пазара. Да дигнете от 1 на 10, да го правим leverage, джит му да е 10, дигате бройката, виждате, че вече може да използвате точно колкото имате за този род 19,8, но вече виждате, че няма да спечелите 493 долара, а ако всичко е наред, ще спечелите 4930 долара. Съответно, ако отидете на 100 по, нали, тук може да дигнете, ако имате толкова пари, и ако всичко е наред с един ордер, да спечелите 39300, което това не ви го препоръчвам да го правите, освен ако тази сума не е от 1 до 5% от вашия акаунт. Target price също може да изчислявате на leverage, примерно 10 по, 1 биткоин, entry price, да кажем, тук пишете колко процента искате, да кажем 10%, ако напишете target price, го виждате тук горе. За long, за short всичко едно и също, може да си ги смятате. Entry price също, liquidation price е, да кажем, част с 10 leverage, един entry price, и виждате, че liquidation price е 17925,33. Или ако биткоин достигне до тази цена, вашия ордер ще бъде затворен на секундата, което означава, най-вероятно сте загубили вашата сума. Внимавайте, когато сменяте. Виждате ли, че на 10 по, да кажем, ако така го търгувате на 10 по, виждате ли тук цената е 17925, но ако отидете на 100 по, виждате ли какво се случва? Става 19707, затова много внимавайте с избора на колко по ливърич искате да са вашите ордери, защото виждате, че в момента, ако сте на 100 по, а вашата цена, където ще ви бъде изпълнен ордера, или ако биткоин достигне тази цена, ще бъде затворен, става 19707 от 17. Виждате каква е разликата, или ако изиграе съвсем малко да достигне до тази цена, вашия ордер се затваря и вие губите всичко. Имайте на предвид това. За това аз примерно, ако искам да играя по-насигурно, съм на 3 по или на 5 по, защото виждате liquidation price къде е вече, виждате колко е ниско. Имате повече въздух. На 10 по също имате, нали, въздух, защото реално пазарната цена в момента е 19830, горе-долу, да кажем 1000 долара има въздух къде да играете. На 5 по вече стават, на 3 по са на 13 000, нали, съответно по-трудно ще достигнете до тази сума, малко по-насигурно един вид да го кажем. Стига толкова с калкулатора, може да си го разгледате, много удобен, страшно е, аз го използвам много. Разгледайте го спокойно, пробвайте си различни сметки да му свикнете и така. Под калкулатора виждате Open и Close. Аз Close тук не го използвам, след малко ще видите защо не го използвам от тук този Close. Минаваме направо към Open. Натискаме на Open. В момента да сме натиснали. И виждате, че има няколко вида ордери. Limit, Market, Conditional. Минаваме през Limit. Така, вече сме на Limit. Limit ордера, когато натиснете на него,
трябва да зададете вашата сума, на която искате да отворите вашия ордер. Това става като в полето Order Price напишете желаната сума. Нали? Ето тук пишете, че искате да влезете, да кажем, на това е сумата в момента 19 000, нещо по-нормално, да кажем и 700. В следващото поле пишете количеството, да кажем искате да участвате с 1 биткоин. Това не означава, че не може да напишете и по-малка сума, да кажем искате да участвате с 0,1 биткоин, никакъв проблем няма. Пишем си 1. След това трябва да изберете Buy Along with TP SL, което е Stop Target Price, Stop Loss. Да кажем, не искаме, какво ще правим? Мислим, че цената тръгва нагоре, си избираме Buy Along with TPSL. Така, Take Profit е цената, която ние искаме да достигне, да кажем, профита, да кажем 20 000. Пишем си 20 000. Stop Loss, или ако до тази цена пазара е тръгнал срещу нас, биткоин слезе до, да кажем, до 19,200, да кажем, пишем тук. Или реално, ако слезе до тази цена, ордера ще ни се затвори и ние губим парите, които сме инвестирали за този ордер. След като сте направили всички желани настройки от вас, единственото, което ви остава, слагате една отметка тук на Post Only, задължително я слагате, давате в случая, нали, Open Long и аз нямам сега тук, изкарал съм всички пари от акаунта за целта на урока. Оставя съм някакви дребни суми, би трябвало да има. Давате Open Long, като дадете Open Long, той ще ви се появи тук в Active самия ордер, защото кога ще бъде отворен и когато достигне до вашия ордер прайс. Или цената трябва да слезе до 19 700 и тогава вашия ордер ще бъде отворен. Още нещичко за самия лимит ордер. Лимит ордер няма такси, защото когато го отворите, вие всъщност добавяте ликвидност. А маркет ордера има такси, защото изваждате ликвидност от ордер книгата. Или когато сте на лимит, вие добавяте ликвидност в ордер бук. Когато сте на маркет, съответно плащате такси, защото изваждате ликвидност от тази книга тук. Сега ще ви помоля наистина да се абонирате за канала, да ударите лайка, да го шернете на ваши приятели, роднини това видео, да се борим с алгоритъма на YouTube, за да достигат тези видеа до повече хора да се научат как се случват нещата в крипто, как се търгува и така нататък. Страшно ще съм ви благодарен. Ако искате и да изкарате до $3000, използвайте линка за Bybit долу в описанието на това видео. Виждате, излизат от време на време реклами по самото видео и ви подсещат за този линк долу. Сега, след краткото отклонение, продължаваме нататък. Но ако искате на секундата да бъде отворен вашия ордер, а да не чакате да достига избраната от вас сума, маркет ордера е вашия избор. Или идваме вече тук на маркет, виждате тук е малко по-различно самото меню. Всичко в маркет ордера е много просто. В полето Quantity, или ето първото поленце, пишете това е полето количество, пишете например 0,01 биткоин, избирате си дали ще е long или short ордера. Тук, какво може да той върви нагоре, може да си изберете, че е buy long, take profit, да кажем, взимате на, само секунда, да сменим leverage на по 10. Или го
Мениво. Сега да видим дали ще стигнат тия пари, де сме ги оставили, да отворим какъв ордер или трябва да прехвърляме. Take profit. Искате да вземете профит, да кажем на 19,900, а стоп лоса ни е на малко, да кажем, тук е добре, на 2 пъти малко въздух, ако му дадем 19,660 примерно. 19,660. Така. Знам дали ще ме пусне, че не съм оставил много пари. Няма да ме пусне. Аз ще оправим нещата. Имаме на етериумчето. Така, приятели, прехвърлихме малко средства. Трябва да видим как се случват нещата. Така, на марка сме. Избирате си с колко етериум искате да участвате. 0.8 искам аз да участвам. Ще шортвам, затова давам сил short with TP stop loss. Take profit го даваме на 1020 да кажем. Stop loss го даваме на 1090 да кажем. И ако не остава да натиснем Open Short. Искаме Open Short, Confirm. И виждате, нашия ордер се отвори. Така. Сега. Тази червена линия тук е къде е отворен нашия ордер. Тук ни е Target Price, тук ни е Stop Loss. Така. Само да изтрием и това. Сега едно от най-яките неща, които аз много харесвам в Bybit е, че виждате ли, тук да кажем искате стоп лоса да го дръпнете надолу, не искате да ви е на 1090, да кажем искате да ви е на 1080 долара. Виждате ли, като хванете и дръпте, а Take Profit искате да ви е още по-надолу, да кажем, може да го издърпате до 1010 примерно, за да стане по-ясно и по-видимо. Взимаме Short Position, натискаме там, където е отворен нашия ордер. Виждате, тук дигаме си горе до Stop Loss, дърпаме надолу до Target Price. Ще изместим малко, за да виждате. Така, или Risk Reward Ratio-то ни е 0,7. Обикновено това трябва да е 1,5-2. Аз горе-долу така го държа. Затова може да дръпнем Stop Loss надолу. Ако е рисковано сега, но да видим, че може да има някакъв пъмп. И тогава, след като сме го дръпнали надолу, виждате ли, вече става 1,05. В случая, тук виждате вече двойката, която участва. Количеството 0,08. Entry прайса 1039,75. Market прайса в момента. Liquidation прайса, или ако не е достигнал до нашия Take Profit или Stop Loss, достигне до тази цена, ще ни затвори ордера, съответно ще загубим всичко. Сумата на нашия ордер, Unrealized профита в момента е 15%, или сме на печалба 1,22. Realize, това е реализирам печалби и така. Take Profit Stop Loss, също от тук като натиснете, може да си направите настройките на каква сума, нали, да ви е, ако достигне до 1010,65 в момента, ордера ще ми се затвори и ще взема печалбата. Stop Loss сумата я виждате 1067, Confirm и с това. След това, както казах тук, аз този клоус не го използвам този. Или реално погледнато, той по този ордер може би ще ни мини в момента. Даже мога да дръпнем малко по-плоса надолу. Така. Реално, ако искам да го затворя, ако беше закачил, ще да мине. Аре, нападете. Закачили. Видяхте. Закачи и току-що изкарахме едни бързи $2. Иначе, какво ще да направя? Да натисна тук
на маркет и да го затворя в момента. Ако искам лимит, натискате на лимит, издавате вашата сума. Реално Order History-то, ето виждате, готов ордер. Нямаме отворени позиции. Общо взето, това е за маркета, conditional, аз не го използвам, или това ако пазара е така се движи, не знае на къде ще хване и вие не сте сигурни, съответно може да пускате такива ордери, никога не го използвам аз, защото обикновено като търгувам знам за какво става дума, само да изтрига тия драсканици, дет сме ги правили. Сега да отидем на инвърс контракта, тук видяхте, че участваме с количеството ни в Ethereum. Ако дойдем на инвърс контракт и си изберем Ethereum USD, тук вече това не е разликата, само че тук е в долари. Пишем $10, примерно. Съответно избираме си ще шортим или какво ще правим. И ако нашия ордер е в случая печелив, защото казахме печелив, го казвам, защото все пак е до някаква степен има и лек хазартен момент, но ако е печелив вашия ордер, всичко сте изчислили както трябва, вие ще получите Ethereum или биткоин, както казахме. Докато ако сме на USDT Perpetual, само да сме на двойката на Ethereum, и тук мога да шортнем още един. И тук пишем 0,008, 0,8, Sell Short, Take Profit, 980, Stop Loss, 1050, Open Short, Confirm. Да го видим. Чакайте да го видим. Тук вече печалбите са ви в USDT. Така. Ето го и него. Обем. Ще има ли обем да натиснат надолу? Така. Общо взето, приятели, това е. Така се случват нещата. Наистина ще ви помоля, ако още не сте се абонирали, да се абонирате за канала, да ударите лайка на това видео, да го шернете с ваши приятели, да ми помогнете да се боря с този алгоритъм. Благодаря ви страшно много, приятели. Довиждане и до следващия път.